My bro's got the Friday League. And he throws it in, they kick it out. They're playing. Сменяме на български. Нещо се случва, спират играта. Вижда, че има фаул, топката е зад дървото. Топката. И той поставя топката за фаул. По-скоро дуспа. И това е греда, дами и господа. Още се разигра в полето и той бие. Толкова малко си повярва, прекалено много. Буквално всички са излезнали. Няма никой на врата. Смела стратегия от отбор, не знам, от отбора в лявата врата. Той рита с всичка сила, нямаш. И надясно, наляво крило, фащат го. Въгля тъча. Изкарват я пак. Въгля обратно черния, човека с черната дреха. Роналдо тупо долу се опитва да изрита. Тук малко двойно подаване и греда. Трети тъч, това малко твърде много. Пита се да я фърли във вратата. И той овладява и... Изритва тя. Готов е да хвърли топката. Хвърля, удря се от градата. Отива обратно там. Той пак я взима. Подава на Роналдо. Извеждащ пас. Който не стига до там. Игритът му е. Подава ти на човека с черната дреха. Много напрегната игра е това. Фърля топката вътре. Овладява и човека с бялата блуза. Измешва. Не успява. Сега се мешат там до дърветата. И това е атака. Спряна. Подават на човека с силата дреха. Оцелва греда, за жалост. Топката се озовава обратно в него. Какъв финт! Тук трябва да се запитаме дали това беше най-добрият избор. Защото имаше няколко варианта за това какво да направи. Той избра лошия вариант. Тук има корнер. Избиват го обратно в аут или в корнер.
Той се приготвя да подаде и изпусна златната възможност. Това ще да бъде ключово отиграване. Да удари топката точно по правилния начин, за да влезне вътре. И сега той фърля на човека с бялата блуза. Излиза в тъч. Детето с бялата блуза ще го бие. Вратарят търси възможностите си. И той се приготвя топката обратно в игра. Момичето с червената блуза много лошо отиграване сега топката в противниковия отбор. Ритя право напред. Истинска селска проява, ако ме питате. Вратаря. Много му е скучно. Изморен от скуката, може да се каже. Но отбора на дясната врата се е справил много по-добре според мен. Много повече атакува и това от ключово отиграване на вратаря може да вкара гол. Продължават напред, обаче. О, какъв финт! И това е гол! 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 За отбора от лявата врата. Отбора от дясната врата се беше справил много по-добре, но просто не си вкараха шансовете. Какъв прекрасен гол за момичето с червената блуза. Перфектно. И асистенция на момичето с силата блуза. Оставаше да не я вкара. Ето, както виждате, навлизат хора на терена щастливи. Точ. Хвърля тя. Владява тя нова атака за отбора от лявата врата, но тя е спряна от жълтия защитник. Той просто рита напред. Не се опитва нищо да направи. Защитника ключов играч в защитата на дясния отбор. Това е 9-та минута. Отива да фърля тъч. Чака той, чака. Хвърля на човек, на грешен човек от противниковия отбор. За това ли го хвалихме толкова него? И Роналдо с топката. Това е спряно отиграване. Роналдо хвърля топката обратно в игра. Прекрасно спиране, много рисково можеше да бъде ръката му. Роналдо изкарва в тъч. Вратаря я чисти. Случва се нещо на терена.
карат се там. И играта започва наново. И играта пак започва. Топката се разиграва между играчите. Това атака. Момчето с сивата блуза, който преди направи асистенция и какво прекрасно спасява на вратаря в синьо. Това е корнер. Какво прави там вратаря в синьо? Можеше да изрита топката. И той бие. Какво ужасно отиграване. Какво си мислеше? И него много хвалихме, но всички правим грешки. Защитника в жълто връща топката. И това е корнер. Не, това е аут. Даже фаул му е. Тук трябва да се запитам дали това, което направи момчето, може да се прави. Според мен това е против правилата. Той спря докато биеше фаула. Но това е какво спасяване. Чистена от линията и това е гол. Гол за момчето с бяло. Прекрасен. По-скоро автогол, но все пак прекрасен удар. Прекрасно отиграване. Вкарва шансовете, правят го 1-1. След 2 минути свършва играта. Тук още едно ключово отиграване за защитника в жълто. Подава на грешния човек Роналдо, но не, това стига до момчето в бяло. Момчето в бяло. Може би една от най-добрите му игри. Най-важният играч с много голяма преднина за отбора отдясно. Много голяма разлика. Даже с най-добрият играч от отбора в ляво. Като заговорим за него, пак топката в него и това е гол. Обръщалка 2-1. Прекрасен гол. Там, където вратаря не може да я хване. И топката е обратно в игра. Защитника в жълто се опитва да направи нещо. Подава я. Топката е в Роналдо. Сега атакува той по лявото крило. Сбиват се. Това ще бъде жълт картон. Дали е добре? Груба игра. Много груба. Това е недопустимо. Роналдо, може би единственият, който въобще може да се сравнува с момчето в бяло, сега беше повален. Но той се изправя на крака, той е силно момче. С преднина най-добрият играч от левия отбор. Недопустима игра. Има продължение с 2 минути.
пак груба игра. Дали ще изкарат момчето в черно? В моята лига това сигурно щяха да ни приберат. Топката обратно в игра е изритана в тъч. Роналдо доскоро поваления. Сега обратно иска да унижи отбора отдясно. Разбирам, че беше гневен, но дали нямаше по-добри възможности? И това е края. Довиждане.